За съжаление, не можахме така с нашата игра да допринесем до един по-добър футбол. Явно разликата е огромна на този етап между двата отбора. Общо и за нашия отбор е, че освен загубата допускаме и така получаването на картони, което се отразява в крайна сметка върху представянето. Нашите мачове са важни. Дори и този мач, от гледна точка на това, че нещо може да подобрим, да се сравним с, може би, най-добрия отбор на групата, до къде сме стигнали, да се възползваме по най-добрия начин от предложената, така предоставената възможност да играем. За съжаление, на моменти така се противопоставяме, нали, като тактическа дисциплина, като подреденост, но до там и като получим гол, вече нещата коренно се преобразяват поради липсата на класа на футболистите. Трудно се е градил отбор в движение, ние го създадахме отбора, може би една седмица в началото на първенството. Опитахме се да отложим старта, нали, с цял да подобрим да се пак някои елементи от нашата игра. Не успяхме. И бехме наясно какво ще ни очакваме. Идеята и целта е сега да можем да запазим, ако може, така разлика между, така, ако може да кажем, вторите отбори, които са в ешелон, нали, не изпадащи, да не се отвори голяма разлика, да мога да се компенсира в един момент. Надявам се на да имаме възможността на паузата, така да се подсилим с що да бъде по-добри футболисти, които имаме нужда на тренировка, които да дигнат и класата и всичко, и рутината на отбор. Защото в момента, действително, с този отбор много трудно ще се получават нещата. Ние играем прилично в къщи и корно различно на рък. За съжаление на всички, разбира се. Okay.